Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Икономическа полиция влиза на колежа. Подробности след малко. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 24 август. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Пловдив и регионът са на първо място по ръст на добавената стойност за периода 2012-2021 година с над 113%. Това става ясно от доклада на Института по пазарна икономика и икономическите центрове на България 2023, съобщава Инвест Пловдив. Според данни на НСИ, в икономическия център Пловдив Марица Раковски е произведена продукция за над 20 милиарда лева или над 36 хиляди лева на човек от населението. За брутното развитие на трите ядра Пловдив Марица Раковски допринасят най-вече силно развитият производствен сектор в периферията, най-вече Тракия и икономическа зона и секторът на услугите, който е ситуиран в община Пловдив. Според статистиката, размерът на преките чуждестранни инвестиции с натрупване през 2021 година достига 1,89 милиарда евро, като 75% са в Пловдив, 14% в Марица, а 6% в Раковски. Ще ви прочетем част от официалното изявление на Сдружение ПФК Ботев. Системните атаки за изгонване на с подмолни средства на законния собственик целят превземане на стадион Христо Ботев чрез придобиване на футболния клуб. Вярваме, че феновете на Ботев, тези, които със своите действия извоюваха финансирането на стадиона, няма да позволят да бъдат употребени в жалките опити за преврат в любимия клуб и присвояване на стадиона му. 12-тият играч не може да бъде купен. Любовта към Ботев Пловдив не се продава. Надяваме се ръководството на ПФК Ботев АД да предприеме всички необходими действия срещу агресията, упражнявана към клуба през последните месеци. Районна прокуратура Пловдив възложи проверка по постъпил сигнал от ПФК Ботев за това, че на 19 октомври са били демонтирани 3 броя метални турникети на стадион Христо Ботев в град Пловдив. В сигнала са посочени и други данни, които също са предмет на проверката. Наблюдаващият прокурор от районна прокуратура Пловдив е разпоредил снемане на обяснения от очевидци и изискване на цялата относима към случая документация. Проверката е възложена на служители от отдел икономическа полиция към ОД на МВР Пловдив. Срокът за приключването й е едномесечен. Окръжна прокуратура Пловдив внесе обвинителен акт спрямо АМ на 42 години. Тя е предадена на съд за това, че на 23.09.2022 година в град Пловдив умишлено е умъртвила малолетно дете, момиче на 1 година и 9 месеца, което е починало на 16.10.2022 година, като убийството е извършено спрямо лице, намиращо се в безпомощно състояние и при условията на домашно насилие. Жената е осиновила пострадалото дете през 2021 година след получено одобрение от компетентните служби. Тя отглеждала и се грижила за бебето в апартамента си в град Пловдив. Жената започнала да проявява агресия към него, защото не искала да променя установения си начин на живота, детето и създавало дискомфорт. На споменатата дата майката се ядосала няколко пъти, защото то се движило от стая в стая. Поради тази причина многократно го нахапала по тялото и го одрала с ногти, ударила го с ръка и по лицето. Установено е, че по-късно вечерта майката отново проявила агресия към дъщеря си, като я ударила с ръка в задната част на главата. Детето получило черепно-мозъчна травма, изгубило съзнание и изпаднало в кома. То било откарано в болница, където е починало. След усилена и продължителна работа, служителите на реда в Карлово разкриха автор на кражба. Разследването започнало преди 10 дни, когато в полицията постъпила информация за липса на около 400 лева от тотопункт в подбалканския град. В хода на проведените оперативни и издирвателни действия са събрани доказателства, че извършител е 19-годишен младеж. Той е бил задържан за едно денонощие, а с постановление на наблюдаващ досъдебното производство районен прокурор е приведен в ареста за срок до 72 часа.
Шпиономания се вихри в парк Тракия, съобщава пловдивчанин във Фейсбук. Две възрастни арабки с хиджаби се разхождат кротко по алеите, но веднага се разпространява клюката, че те крадели деца. И ги пращали в Газа, вероятно. Извикана е полиция от родители. Дечица в стил стари шпионски филми, като следите остават, се крият зад дърветата и тайно следят радикалните ислямистки. Готови са всеки момент да ги разобличат. Припомняме, че преди 70 години приблизително из Пловдив вървят слухове, че евреите убиват малки дечица и им пият кръвта. Дали не сме на същия къл и днес? Българските пенсионери са потресени от решението на предателското правителство да ги лиши от 50-те лева коледна надбавка, с която те купуваха 2 кила пържоли и подарък за внучето. Пари ли няма в хазната или причината е другаде? Пари има достатъчно, но не и за пенсионерите. На тайно съвещание по настояване на войнолюбеца Тагарев министрите са решили традиционните 50 лева да се разделят 25 за украинците, 25 за израелците. Българските внучета ще плачат за Коледа. В рамките на честванията по случай 100 годишнината на републиката продължават дейностите в консулския окръг на Генералното консулство на Република Турция. С съдействието на дирекцията по въпросите на Европейския съюз към Турското министерство на външните работи, анти и професор Асен Диамандиев и Българо-турския литературен клуб с участието на артисти от Турция, България, Гърция и Северна Македония ще се организира втора балканска среща. Очакваме всички на концерта, който ще се проведе на 26 октомври, четвъртък от 18.30 часа в анти и професор Асен Диамандиев, Пловдив. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Такива бяха новините днес. Може да гледате програмата ни и в интернет. Излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни в Facebook. Следете и канала ни в YouTube, по TV Тракия.